традиционните облекла на българина се крие скрито познание. На пръв поглед, простите изображения по дрехите съдържат тайни кодови послания. Древните гърци, а след тях и римляните, смятали за изобретатели на везбеното изкуство старото тракийско племе фриги, което се преселва в Мала Азия. Античната тракийка става прочута в цял свят с умелите си ръце. Приближеният на цар Ирод Николай Дамаски през 1 век преди Христа в свое съчинение пише за тракийско семейство от град Миза, преселило се в Мала Азия. Историята разказва как веднъж цар Алиат седял при градската стена. Покрай него минала жената на тракиеца. Тя носила на главата си стомна, а в ръцете държала хурка и вретено. Зад нея на пояса й бил привързан кон. Когато царят я видял, много се очудил и разпитал откъде е. След това негови пратеници отишли при царя на траките Котис с молба да изпрати към неговите земи тракийски семейства. Траките станали символ на сръчност и трудолюбие. В днешния епизод ще говорим за знаците на българските народни облекла, за старото познание, което предците ни са пренасяли върху своята дреха. За мъдростта и тайните на българите ще ни разкаже нашият колега, журналист и историк Елица Димова. Здравей, Ели! Здравей, Ива! Какво може да ни разкажеш за тайното познание, което е скрито в българската традиционна носия? Българската традиционна носия, както всички елементи на българската култура, съдържат едно и също знание. Това е древното, или по-точно най-древното човешко знание, което е закодирано във всеки елемент на културата. Така че самата шевица или самите орнаменти, които ние досега сме ги разглеждали отделно, показват, че те са в най-пряка връзка с един много дълбок духовен принцип и едно разбиране за Вселената. Бих казала, това е българската космогония. Какво означава това? Това означава, че българите сме владели древно научно знание, не какво да е, не религиозно или някакво друго, а научно знание за това как е устроена Вселената. Тоест, най-съвременните в буквалния смисъл на думата принципи, те са ги познавали. За какво става дума? Става дума за това, че отделните космически тела имат различна плътност, че плътността на живите организми също е различна, че човешкият организъм е в троица, т.е. дух, душа и тяло, и че всички тези елементи, най-просто обяснено в космическия смисъл на думата, Вселена, небесни тела, жив живот на Земята, са в пряка и непосредствена хармонична връзка. Те могат да бъдат и в дисхармонична, което зависи вече от това как човек възприема света. Това е нещо много интересно, защото българите са знаели за това, че всъщност Земята се върти около Слънцето, много преди това нещо да се пребори като концепция, теза в Европа, като основа на възраждането и на съвсем друг вече вид култура в Европа. Така че това знание, колкото и да изглежда така фрапантно, то е заложено и просто няма как да бъде отречено вече, тъй като ако се направи този паралел между всичките факти, които са многобройни, ще се види тази връзка. И това всичко може да го видим в българската традиционна дреха. Да, точно така. Това изглежда, както казах, доста така екзотично, но всъщност е много ясно видимо в представата на българина за това как се развива космическото пространство и как се управлява Вселената чрез времето и чрез менталния контрол, така да се каже, в което човека има дейно участие. Това е нещо много любопитно. Това може да обясни защо българите ние имаме най-древния и най-точен календар, защото иначе в контекста на съвсем друга гледна точка, научна, няма обяснение. Представата за време е вътре и в шевицата. Това е нещо много интересно. Как може да я открием тази представа за времето в една шевица? Всяка жена, която се е занимавала с везане от хилядолетия и до сега, знае, че
самата шевица следва определен брой бодове, които са точно определени кодови системи. Например, присъстват числата 1, 6, много често 7, които присъстват и в други артефакти от българската история. Присъства числото 9, присъства числото 13, 12. Тоест това са основната числова поредица, която е била характерна и за древните философии, която се съдържа в основното българско учение, учението за херметизма. Какво означават тези цифри, които избори? Древното учение преди Вавилон, така наречения единен език, означава, че в него по много интересен начин се съчетават знаци, музика, цветове, понятия. Тоест, това е един многозначен, синкретичен език, който е единен и този език има своя сигнатура, или т.е. той има своите знакови системи. Тази знакова система, тя е отразена във всички артефакти на българската история от най-древно време, от прототракийско време до съвремието чрез шевиците. Ако не зачетем тази връзка, тогава познанието, което имаме включително и за шевиците, за фолклора и за начина, по който е конструирана българската култура, ще бъде частична. Например, така наречените неравноделни тактове в българската музика, фолклорна музика, са точно части на тези елементи, които присъстват и в шевицата. Това е трудно да се възприеме, защото така звучи, без да е нагледно, звучи някак голословно, но всъщност абсолютно доказуемо. И даже доста български автори са се докоснали до идеята за тази космогония. Някои я свързват с тенгризма, някои я свързват с орфизма, някои я отправят към богомилството, но всъщност това е едно и също древно българско учение. Откъде идва то? То идва от много дълбока древност, което между другото е заложено в тези знаци. Например, ако се вгледаме в един килим, в който има знака, нещо подобно на знака Дуло. В почти всички български шевици има знака Дуло. И да кажем, в този килим са насложени една върху друга тези знакови системи. Т.е. да кажем, има 3 знака, Дуло един върху друг. Това означава точно определен исторически етап, в който е създадена тази фактически визуална система. Тоест, тя определя точното време на създаването на тези знаци. Това е много интересно и така може да се датират всички елементи от тракийската култура, тъй като съответните животни, които се изобразяват на ритоните или на други артефакти, определят всъщност времето спрямо българския календар, когато е създадено дадения артефакт. Това го има и в шевиците. Тоест, ако ние приемем и факта, че българите, доказано вече чрез генетични изследвания, сме най-древният народ на тази планета, а това вече е факт, макар и трудно смилаем, то тогава древността на тези знания е минимум от 8000 години назад. Първата престилка се появява в статуетки на велики богини точно преди 7000 години. Ето, вие сама открихте. Да, да поговорим за конкретните изображения. Те са толкова много, но наистина един човек, като погледне на носия, не знае какво се крие зад изображението. Много често виждаме един опорочен символ, свастиката. Всъщност е един стар, древен символ. Може ли да поговорим сега за конкретните символи, които могат да бъдат открити по носията? Свастиката е един слънчев символ. Извън историческата натовареност, в съвсем друг контекст, защото всички езотерични общества, дори тези, които не са били, така да се каже, на страната на божествената истина, са използвали тези символи. Въпросът е, че те в един космически смисъл не са натоварени с нещо негативно. Всъщност свастиката и различните орнаменти, които касаят Слънцето, гравитацията, между другото орнаментите, които са ляво и дясно въртящи в българската орнаментика, които присъстват и в нашите шевици, те са много интересни, защото те в космическия смисъл на думата
освен че са слънчев също символ, определят и показват, че човешкият организъм се подчинява на гравитационните сили, наляво и дясно въртящи се гравитационни сили. Между другото, това ясно се вижда на екватора, когато водата, която се оттича в водопроводната тръба, от едната страна се завихря надясно, а от другата страна на екватора се завихря наляво. Тоест, де-факто тези космически сили и земни сили, които влияят върху човешкия организъм, са изобразени на тези орнаменти в графичен смисъл, нали, в една хоризонтална плоскост, и по този начин възпроизвеждат космическите принципи. Всъщност принципа на българската космогония основния е това, което е горе, трябва да бъде и това, което е долу, за да е света в хармония. Това, което е на небето, това да бъде и на земята. В символите, точно на движенията, ако са по посока на часовниковата стрелка, това отразява живота. Ако е обратно, отразява ли смъртта? Не в този буквален смисъл живот-смърт, но в космическия смисъл на думата, силата на съзиданието и силата на разрушението, които са мъжка и женска сила, но не в половия смисъл на думата, а като двете съзидателни сили, и разрушителна и съзидателна, които в баланс заедно с средището, което е центъра на битието, образуват една троица. Това е един много интересен сегмент на българската култура, свързана с така нареченото троене, което хората, които се занимават с тенгризма, добре знаят. Този принцип е буквално отразен дори в устройството на българската държава. Едно към едно, и това нещо даже във войската, тъй като сме в военен канал, българската войска в средновековието следва тези принципи. Имаме едно средище, имаме ляво и дясно, имаме ариагард и авангард. Тоест това са 5 ключови сили, чрез които по космически начин може да се постигне победа. Това са реални неща, които и в нашия живот съществуват и рефлектират. Сигурна съм, че военнослужащите за първи път научават тази информация, но дори с това ние сме полезни. Да. Виждала съм още дървото на живота, птици около него. Да, дървото на живота показва всъщност разгръщането на живота на планетата вече в една по-зряла фаза, тъй като преди това е семето на живота, което многократно пък също се изобразява както в швиците, така и в други артефакти. А всъщност началото на живота се смята кръста, т.е. двете напрегнати сили, които са дали началото на живота. Разрушителната и съзидателната. Кръст е един много древен символ. Той просто е припознат от християнството и по-рано е бил свързан всъщност с слънчевите сили. Така че тези елементи си фигурират в една дълбока връзка едно с друго. Има и други орнаменти, като пчелата, която пък символизира богинята майка, защото се смята от древното българско учение, че всъщност съзидателната първата сила, която сътворява света, е женската, и това означава, че тази култура, за която говорим, е много древна, още от времето на матриархата. Има и други символи в шевиците, които също са много интересни, като символа на утробата, символа на деленето на клетката, т.е. самите орнаменти, сложени върху тялото, те възпроизвеждат по един или друг начин живот. Доказано е и от много изследователи, още от древността, че всеки знак въздейства върху тялото по един или друг начин. Дори даже да не представлява част от словото. Просто само да е един определен знак, който човек вижда. Знака Дулу има два елемента в него, които са ключово важни. Един е така наречена Y, аз така условно го казвам, за да стане нагледно ясно за зрителите за какво става дума. Всъщност този Y се състои от 2 съставни части. Знака триъгълник за утроба и знака, който е мъжкия поддържащ обаче утробата знак, т.е. на пиедестал е женския принцип. Това в космическия смисъл на думата говориме. Този знак много интересно се нарича Ур. Между другото, пак ще кажа една препратка в съвремието, и то във военната област. Ур и в днешния ден се смята и се казва в военната дисциплина укрепен регион или район. А самия знак, който е Y-чето, пък е знака за артилерия, за дуло.
Тоест, има абсолютно преход от старото знание в старото воинско-жреческо знание в съвременността. Изгубила се е тази връзка, но го има. Двете чертички отстрани, значи фактически този космически принцип е принципа на съзиданието и на укрепения регион, така да се каже, региона, където се заражда живот. Отделно тези две хасти или чертички, които са покрай игрека, от двете му страни, които го крепат един вид, това вече означава, че е генетичен знак. Той не е случайно и родов. Тоест, смята се, че това е знака на една от най-известните жречески и фактически управленски фамилии в България, но той се намира и много по-рано. Той се намира на всички територии, където се знае, че българите са оставили своите гени. И това е в много голям регион. Това може да обясни и защо е толкова голям региона. Защото ние сме следвали точно този принцип на космическата костенурка, която означава, че съчетаваш едновременно ляво, дясно, горе-долу и напред и назад във времето. Така се образува космическата костенурка и точно по този начин е съществувала нашата българска цивилизация. Ние сме се местили абсолютно на базата на този принцип. Виждала съм още лозя. Може би лозята са за плодородие се използва този символ или греша? Да, така е. Действително, лозата е свързана вече с земеделския характер на българската култура, тъй като е пряко свързано с земята. А самото земеделие при българите, това е било просто сакрално извършване на действие спрямо земята, във връзка с това, че ние имаме задачата да се грижим за земята. Тоест, обработката на земята чрез човешкото усилие, чрез човешката воля, пот, труд, всъщност облагородява земята и извършвайки този обмен, ние в крайна сметка сме в хармония със света. Оттам идва и дълбоката пристрастност на българина към земеделието. Това е и духовен принцип. Не е просто само прагматизъм ние да извършваме някакви полезни действия, свързани с нашето изхранване. Отделно има елементи, които, както и вие казахте, които пък разгръщат цялата система на тази космогония, които показват различни слънчеви символи, а също така периодите на равноденствие. Тъй като в българския празничен календар един от принципите, който неизменно се следва и до ден днешен в нашия празничен календар, това са равноденствията. Т.е. в тези моменти на четирите равноденствия в природата се извършва трансформация, която е и на физическо, и на духовно ниво. През това време е необходимо човек да се приготвя за тази трансформация. Всички ние сме свидетели на това нещо и в днешния ден, но сме загубили тази култура. Можем ли да наречем бродирането или везането като медитация? Да, везането е нещо много свещено и не случайно. Българката е приготвила така наречените чаизи за добро бъдеще на семейството, бъдещото семейство, където всъщност целият космогоничен цикъл ще се възпроизведе отново. И тя е закодирала тези свещени елементи и много внимателно ги е съхранявала. Това и във днешния ден в Родопите просто българите и българо-мухамеданите, които също са наследници на тази култура, искат да съхранят до край и не искат да се разделят с тези чаизи, дори че те вече смятат, че не им вършат тази прагматична и съответно духовна работа, защото света се е променил, но те не искат да се разделят с тези неща, които са сътворили сами, защото действително те са вложили в това душата си. Между другото, много интересно е съчетанието на цветовете в шевиците. Преобладава червения цвят, който е цвета на кръвта, който също възпроизвежда кръвните клетки. Споменах за този символ, който е символа на утробата. Това са двата фактически прилепени един към друг триъгълника, образуващи ромб, т.е. съхранителя
човешката клетка, на която се дели, на зиготата, трябва да бъде в определено пространство, което да се съхранява. Тези елементи присъстват много ясно в орнаментиката на престилките или почти изцяло в долната част на женското облекло. Друг елемент, който се смята вече наистина космически също елемент, това е елемента на така наречения лабрис, или това са обърнатите с върховете си един към друг триъгълници. Това е момента, в който настъпва деленето на клетката. Т.е. изобразяването на този символ означава деленето на клетката и зараждането на живот. Този елемент, между другото, го има в тракийската култура в много артефакти. Лабриса. Самото разположение на шевиците по дрехата, имат ли някакви въздействия върху чакрите на човек? Да, това относително отскоро започнаха някои изследователи, и хора, които се досещат, че има пряка връзка, разбира се, между това какво носиме, какви цветове носиме, как възпроизвеждаме нашия вътрешен свят и чрез дрехата. Това е известно даже на стилистите. Така че този древен принцип на това, че това, което е горе и това, което е долу и това, което е вътре, може да излезе навънка, е всъщност истина, защото в дрехата и чрез дрехата, чрез символите върху дрехата се извършва една и защитна функция на човешкия организъм. Не случайно българите са били по-здрави, когато са носили тези дрехи. Освен това, особено тези, които са били най-красивите, са били носени на празничните дни и по дните на равноденствие, което също е много емблематично. Тоест, действително носенето върху човешкия организъм на определени символи и знаци оказва влияние върху човешкото тяло на базата на това, че водата помни. Това е и принципа, който казва херметическите принципи за осцилацията или вибрацията. С други думи, за какво става дума? Че съответните системи имат различна плътност и вибрират по различен начин. Човешкият организъм, когато е здрав, вибрират всички системи едновременно в една и съща комбинация, в една и съща амплитуда. Когато имаме някой орган, който не вибрира правилно, това е всъщност разпад вече на живот. За да бъде този елемент по цялото тяло и да има защитна функция, за всяка част от тялото има съответните орнаменти, които го защитават. Дали от гледна точка на чакрите, т.е. от гледна точка на съвременната представа за това, че човешкото тяло е многоизмерно, също както живота ни, т.е. ние едновременно присъстваме и в материята, и в духовния свят с духовни тела, дали това има влияние чрез съответните знаци върху дрехата, това според мен абсолютно емпирично може да се установи и до момента има такава методика, която може да установи дали тези знаци повлияват върху здравето на човека. Но моето убеждение, доколкото виждам цялата систематика и разбирането на българина за целия свят, за космоса, това има връзка с здравето на човека. Също и белият цвят. В носията преобладава белият цвят. Бялото всъщност съдържа всичките цветове. Това е особеността на бялото, в спектъра. Така че идеята е, че бялото съдържа всички цветове в себе си, които след това разпаднати от, съответно през определена призма, така да се каже, през човешката призма, могат във всичките елементи на човешкото тяло да повлияят. Например, вече съвсем ясно е в науката, е известно, че да кажем някои плодове и зеленчуци, които имат определени цветове, съответстват на точно същите цветови зони в организма, отговарящи за съответните чакри. Тоест, това не е нещо, което можем да го изключим от съвременното знание и да кажем, че това не съществува. Просто има неща, които ние не знаем за себе си като българи. Е добре да го научим. Просто това древно знание ние сме го притежавали винаги. Наистина, човек, който разполага с това познание, може да започне да изработва носи, да се облича с тях и да се лекува по този начин. Определено не е само това, разбира се, това не е панацея, в този смисъл, че непременно човек... Да подобрява енергийното си състояние. Но със сигурност може да подобри енергийното си състояние, още повече, че тези цветови петна, червеното, жълтото, синьото, зеленото в основните цветове в българската носия преобладават. Много малко са всъщност черните елементи, те са само като покриващи понякога. Отдолу винаги е бялата роба и бялата риза.
която в досъка с тялото, нали, всъщност изглажда, дето се казва, всичките енергийни дисбаланси. И така, че де-факто няма черен цвят на самите чакри, има само цветове, които накрая завършват в бялото, което е концентрат на целия живот. В българската народна традиция има и една такова понятие, така наречените белодрешковци, които са били свързани с жреческата тракийска каста. Така че това е и действително и мистичен принцип, носенето на бялата дреха. Тя е пренесена в бялото братство. В някаква степен да. Дали бялото братство е съхранило точно тези принципи от далечното минало, нали? Това вече аз не мога да кажа в днешния ден как е. Но със сигурност, когато Дънов е създавал учението, е имал предвид тази връзка. И е знаел, той има даже, доколкото си спомням, такава негова лектория, която е свързана с цветовете и влиянието на цветните лъчи върху човешкия организъм. Но това присъства много по-отрано в българската традиционна система. А как българите са успели да запазят тази традиция през 500 години турско робство? Те са я запазвали много по-отдавна. Според мен винаги е имало хора посветени и просветени. Защото знанието не винаги е посвещение. Тоест, човек може да има безкрайно енциклопедично знание и да няма връзка с Господ, ето се казва. Тоест, да няма духовната същност и духовната еманация на това, което е знанието. Защото знанието има и други пластове. Не е само това физическо, материално знание, което ти го придобиваш на умствено ниво. Така че винаги в българската култура е имало хора, които са предавали това знание, и са го съхранявали. Действително, дори по родов принцип. А по време на робството могли ли са да носят толкова цветни дрехи, защото мисля, че са били ограничавани с тъмни цветове? Колкото и да са били ограничавани в семейната среда, те са носили всичко това, за което става дума. Имаме от 18 преди 18 век в етнографския музей доста цветни останали съответно носии, които показват, че се е съхранило по един или друг начин. Последен въпрос, тъй като времето напредва и трябва да приключваме. Каква е била ролята на жената в това тя да изработва дрехите си? Защо точно жената? В последно време и в богомилското учение така е закодирано, че жената има някаква мистична особена енергия. Какъв е бил смисъла? Защото имала повече свободно време, защото оценява повече красотата или просто нейната енергия е била посланието, което се предава върху самата дреха? Всичко това, самия въпрос съдържа отговора. Да, действително в българската традиционна култура жената има специално място, не само като майка и съхранителка на живота, но още от древността, от тракийско време, нейният символ е изображението на квадрата. Тоест, това са 4 кръвни групи. Тя отговаря за възраждането на живота. Това е мястото, съграденото място, където тя съхранява дома. Тоест, хранителката на живота е тази, която възпроизвежда живота. Логично е, не само в духовния, но и в биологичния смисъл на думата. Най-естественото нещо е тя да претворява тези истини съответно в нашия свят. И да бъде преносител във времето на тази информация, на тези знания. Много ти благодаря, че ни беше гост. Ще се срещнем отново, сигурно си има за какво ще да си говорим. А вие може да ни откриете на сайт ArmyMedia.bg в предаването Знаците с Ива Сапунджиева или в нашата Facebook група. Бъдете с нас и следващия път.